Какъв искаш да станеш? Значи, каквато ти е жената, такъв си и ти. Аз така разсъждавам. Не, интересно ми беше. Масхен! После нас е картоф. Сега, носят се! Ти бързаш? Носят се! Фритюрника, носят се картофките. Сега е един спомен. Да, голям. Станахме на 6 години отличници. 6 години. И аз не знам да готвя ли да ви разказвам. Hi, Brian. I love you. I love you. I need you. Това е за жени, бе. Ама не, ти ще ми го пуснеш на Брайан, аз знам за А това знаете ще ли го какво сложа. е? Това са така наречени доктоподи. Това е спанак. Да, обаче си го слагаш така в чинийката за разкош. Без мене. Каза тя. Без мене. Ма се снима ли какъв е разкош? Да. Шлёкваш си го, пряс масълце и такова. И аз панак не ручам. Водичка. Тип си изобщо за Зелено. специално меню. Искаш ли да влеземе в урната? Давай. Давай да влеземе в урната под капак. Маце, твоите пържолки. Я да видиме. Това са по стара домашна селска рецепта. Ще разкажеш. Купуват се котлети. Това черното черен пипер ли е? Това е чубрица. Сол, червен пипер, чубрица, Добре. чесън, бучка масло, вода. И това е. Пани луна. Пани луна. Да. И става ето така. Стара домашна рецепта. Не всички така викат. Стара домашна рецепта. Совче, приборите. Така. Снимай каквото искаш, снимай. Виж какви здрави баджаци имате. Ами аз корем не влез. Корен ти преси правила, мамо. Аз обаче ще ти гарнирам това. Без такова, не без зелено. Мацето ще го снима. Хем съм да се снима, не, Дай си мацата. хем съм... Чунийката.